Значи, аз не мога да ви разяснявам. Знам, че не се радвате, но аз съм избран президент от тази зала. За мен е важно, че за пети път в България ме избира за президент футболната общественост, делегатите, които са излъчени. Избора е ясен, делегатите се прибраха, аз съм президент, който не му харесва. Бях бил с 300 гласа, пак ще бъде също. Така че, някакви по-интересни въпроси, ако искате. Говорете за хората, защо съм избран и пак. Затова ви казвам още и път, че съм горд от днешната ми победа и с това завършвам, защото имаме матч и благодаря ви за вниманието. Благодаря. За пети пореден път Борислав Михайлов беше преизбран за президент на Българския футболен съюз. Борислав Михайлов е преизбран за президент на Българския футболен съюз. Михайлов събра 11 гласа повече от големия си конкурент Димитър Бербатов на извънредния конгрес, който премина при пълно медийно затъмнение. Значи няма никакво медийно затъмнение. Пълно медийно затъмнение. Тъй като, както виждате, има едни монитори, на които в началото имаше картина, от която гледахме какво се случва в залата. Нямаше обаче звук, т.е. ние нямаше как да чуем абсолютно нищо, което се случва по време на конгреса. Ще бъде трудно, но сме взели всички мерки и най-вече за здравето на хората. Случва, ние умираме от студ, защото тук е много студено. Сега ще отидем в прес-центъра, където освен, че нямаме достъп до основната зала, в която се провежда конгреса, ние сме в една стая, която не се отоплява и както може да забележите, колегите вътре всички са с якета. 531 имат право на глас, 508 са излъчили делегати. 508. Явен критик на сегашното ръководство на Футболния съюз. Вие не можете да бъдете допуснат обаче. Защо като сте представител на футболен клуб не ви допускате? Миналата седмица адвокатската кантора, която обслужва Футболния съюз, сегашното управление, подава сигнал в прокуратурата срещу футболен клуб Балкан Варвара. Невярното твърдение е, че подписите, които са положени под протокола, с който аз съм посочен за делегат, не са действителни. Президента на клуба е тук с нас, който дойде днес лично да потвърди подписите неговия и на колегите му от управителния съвет пред Футболния съюз, но никой от тях не желая да излезе да разговаря с нас. Моята съдба споделят още около 10 клуба от Благоевградския регион, където за повечето знаем, че ще подкрепят Димитър Бербатов. Кога? Мина точката с гласуването. Просто слушайте, ако сте ходили до туалетната или дадете сандвичи, сериозен проблем. Така, след което гласувахме предложение, аз попитах има ли предложение за членове на изборните бюра. Не членове, не показали, няма да ги има. Ама гласуването не ключи. Нека да бъдат. Добре, имайте думата. Колеги, едно единствено нещо поисках аз, 4 пъти исках, всеки един от кандидат-президентите да излъчи наблюдател при броенето на бюлетините. Вие говорим за прозрачност, не мисля, че искаме нещо лошо, продължавам да ви казвам, искам да спасим добрия тон. Всички сме ходили на парламентарни и местни избори, знаем, че има наблюдатели при броенето. Искаме да има наблюдатели, президентите, нека да си ги кандидат-президентите, да се излъчат наблюдатели при самото броене, при броенето на бюлетините. При броенето, не при гласуването. Добре, какви функции да имат тези наблюдатели? Дали броенето се извършва пред всички тук и всеки може да наблюдава от там, от тук? Наблюдатели или съставници, както искате така ги наречете, нека всеки един от кандидат-президентите да се излъчи по един човек. Добър ден отново от Националния дворец на културата. Малко след 15 часа се включваме отново на живо. В момента тече гласуването, също стоя към своя край. Остават още около няколко минути. Двама кандидати си направиха самоотвод. 483 са делегатите, които ще гласуват. 483, т.е. наделено на 2, 242 гласа са необходими, за да приключим всичко на първи тур. Ако няма 242 гласа. Следва балотаж.
Колеги, нека всяка една от сетките да съобщи на председателя на комисията, господин Нагър, броя на гласуване. Моля да заемете, ако има в кулоарите своите места, комисията е готова. Моля всички да влязат в залата, предполагам, че се интересуват от резултата. Давам думата на господин Иван Нагър, председател на комисията по избор. Господин Нагър, имате думата. Проверяваното гласуване. Сбора от четирите зони са гласували общо 480 делегати. Действителни гласове 479, недействителна бюлетина една. Гласовете според гласовия ред, както беше в бюлетината за кандидат президент Борислав Михайлов. 241 глас. 241 глас. 241 глас. Димитър Барбатов. 230 глас. Христо Бърбочанов. 8 гласа. Само ще помоля следното. Имаме стенограма от цялото нещо в случая. Отначало, ако греша някой да ме поправи, казаха, че има 483 куба. Нали така? Ето стенограмата, моля да се извади. Доклада на комисията е приет, кворума е приет и за протокола и за медията да кажа, че 242 делегатски гласа, 242 делегатски гласа са делегатите, които представляват повече от 50% и са необходими за взимане на решение след направената проверка. С неуважение говорили? Добре, извинявам се, благодаря на всички гласуващи. Ето е комисията, има стенограма, моля да се вижда, бяха повечето има, които гласуваха. Съжалявам, ако виждам някой, благодаря ви. Така, господин Барбатов, ще ви отговоря, защото разбирам, че наистина имате желание да чуете отговора. От гласувалите делегати, гласували са 483 души, може би не са гласували, може би ги няма. Винаги гласуването, господин Градев, но няма да влизам с вас, но вие не сте делегат, вие сте гост. Ако имате някаква претенция, господин Градев, ако имате претенция, отнесете се към компетентните органи. Благодаря ви. Водещия отначало казва, че има 483 присъстващи регистрирани делегати. За да победи някой, му трябва 242. Разкажете ви за казуса с тези... Един момент, да. И накрая се получават, те имат 241. Тоест един глас не им стига. Такива трикове, които в крайна сметка играят в тяхна полза. В устава пише, че президентът се избира с мнозинство. Да, от присъстващи. Точно така. Отначало казаха, че са 483. Следователно, като го разделиме, става, му трябва 242. Нали така? Още един глас. Сега защо няма балотаж в такъв случай? Ами защо няма? Ние това питахме. Те оспорваме, да. Ще оспорваме, тъй като пак има съд, пак мога да се обърнем на там, тъй като в крайна сметка наистина от присъстващите, ето ти самия го каза, и един глас не им стига, но те го извъртяха по някаква друга формула. 20 куба, който ме попита, че не са допуснати от Благоевградска област, по причини, които на мен още не са ми ясни. Те трябва да се потърсят също. Защо не са допуснати? Тъй като те можеха да наклонят везните в една или друга полза. Каквото и да се случи, ние сме победители, морални победители, защото направихме каквото зависи от нас изцяло. Вие бяхте свидетели на цялото нещо. Тоест ние... Не точно. Да, да. И така, че ние няма от кого се срамуваме. Високо вдигнати глави, излизаме, говориме и продължаваме да се бориме. Слизам извън НДК отпреде и чувам една група делегати, която се оказа, че са от района на Габрово и Велико Търново, на които им беше набивано канчето, бяха обиждани и нападани от Георги Тендрафев, шефа на Габровския футболен съюз и от Пончо Генчев. Защо? Защото са си позволили да обещаят, че ще гласуват за Бой Михал, а накрая се оказало, че не е така. Ама луд скандал! Значи, говореше са следващия път, че ва накарам да снимате с телефони. За какво обещавате, за какво храним, за какво поим, накрая да правите каквото си искате. Много отбори
сега, когато видяха, че работа е на кантар, ще видиш на другия конгрес, вече смело ще гласуват за Барбатов. Защото сега много хора казаха, той Барбатов няма да успее да се бере гласове и аз по-добре да не се карам с статукото. И сега вече, на следващия конгрес, дали ще се месец, два или три, хората ще видят, че промяната е тук и ще се осъществи. Няма как да се случи една шайка и клика от хора да тормозят целият спорт. Това няма как да стане.